Верно? Верно. Аз много самичка. Виж. Можеш и ти да не ме видиш. Добре. Мога сама. Хайде. Хайде по-бързо. Още по-бързо. Още по-нагоре. Леви. Десни. Дечко. Стига. Стига, че нещо ми се струват много капа от тях. Дай да знам. Чакай тогава да спрем малко, да отида да ти направя застраховката и пак да се върнем. И да ме обръщаш ли? Може даже да отгоре да ме обърнеш. Окей, браво. Баста кози. Баста кози.